Какво бих направил при работа с real estate бизнес? И това, което ще ти покажа, е валидно за инвеститори, бригади, строители, брокери и всички, които са в сферата на real estate. Като нека започнем директно с проблемите на тази сфера, а номер едно, разбира се, е ниското доверие от нови клиенти. Всички знаем как кръщава масовия зрител и масовия потребител хората от real estate бизнеса. Брокерите ги кръщават комисионери, инвеститорите измамници, за жалост доста често строителите некадърници, и това са фактите на българския пазар. И това се получава точно заради ниското доверие. Номер 2 е голямата конкуренция на пазара. Ако не се отличиш, ти си просто поредния. Заради голямата конкуренция, която е и в столицата, и като цяло в страната. И разбира се, номер 3 е народопсихологията. Балонът ще се спука, цените ще паднат двойно надолу и ще си купим апартаменти на безценица. И какво правят по-голямата част от бизнесите в тази сфера? Номер 1. Билборди и транспаранти. Номер 2. Фейсбук постове с визуализация и разпределения. И номер 3 са маркетплейси, като най-често това е Imot.bg. И какво се случва в тази ситуация? Бизнесите разчитат на лоялни клиенти, което не е задължително да е лошо, но все пак един от лостовете за растеж е нови доволни клиенти. Номер 2 е не образоват пазар, не изгражда доверие и позиции. Номер 3 изглеждат като поредните и номер 4 изпускат възможности да станат предпочитаният избор. Какво бих направил аз, за да се отличим като конкурентно предимство от това, което правят всички на този наситен пазар и да решим проблема с ниското доверие и необразоваността на зрителите, за да избегнем всичко това, което се случва, а именно всичко това, което споменах. Първото нещо, което бих направил аз, е съдържание в социалните мрежи. Да, знам как звучи, но сега ще ти обясня. Първото нещо е именно съдържание от обектите. Работници, които ни развеждат из обекта и ни показват детайли и дават информация. И това може да изглежда по този начин. Как работник, напълно натурално, напълно естествено ни разхожда из обекта на зрителите, за да видим буквално процеса и да ни даде повече информация защо този обект е по-специален или защо реално е правилният избор. Номер 2 е именно скетчове и трендове, за да стигнем до масовата публика. И тук границата между това да е просташко и плитко и това реално да е професионално и да работи е много тънка и точно тук трябва много да се внимава. Следващото нещо, което бих направил, разбира се, е рекламно съдържание, което може абсолютно да изглежда така, няма никакъв проблем. Тези два образа да се съчетаят в една и съща платформа, в един и същ профил. И като бонус бих създавал образователно съдържание, за какво да внимават клиентите, масови и некоректни практики и защо ние сме добрият избор. Като рекламното съдържание и цялото това нещо може да изглежда по този начин. Собственикът, инвеститорът да е на обекта с всичките работници и да бъде изградено още повече доверие и да видят този човек не като онзи алчен гаден бизнесмен, а реално като човек, който уважава неговите клиенти. Защото хората гледат и това. И разбира се, е напълно незаконно да кажем, че ние сме по-добри от еди коя си компания и назоваването на имена на конкуренти е напълно нелегално и това в никакъв случай не се прави. По какъв начин бих разпределил съдържанието? Бих започнал с 70% съдържание от обектите, а именно след това нещо, където работниците ни развеждат из обекта. Номер 2. Скетчове и образователно съдържание, само 20%. И 10% е рекламното съдържание. Сега ще ме питаш, добре де, защо рекламното съдържание е най-малко? Защото клиентите не искат да чуват колко си уникален, не искат да чуват колко си специален и различен. Те искат да го видят. Съдържанието ни е разпределено по такъв начин, че имаме 70%, които стигат до масовата публика, а именно съдържание от обектите и скетчове. Това е просто за масата. След това имаме съдържание, което филтрира именно образователното съдържание. Хората, които имат интерес или тези, които са от нямам абсолютно никакъв интерес към това, окей, разкажи ми малко повече, нека видя какво имаш да ми казваш. И 10% са рекламното съдържание. От тази филтрация на хора, тези, които имат интерес или тези, които вече проявят интерес, остават хората, на които да им продадем. И разбира се, е доста трудно да продадем апартаменти или къщи или офиси през социалните мрежи. Затова се прави цялото това нещо, цялата тази система, за да може да преведем хората от това, че не те познават или не ти имат доверие към това, да се запознаят с теб и реално да изградиш едно доверие от тях. Добре, а какво става с сторитата? Бих качвал едно от нещата, продажби на апартаменти. Примерно апартамент 105 продаден, може да изглежда нещо подобно, като този дизайн е абсолютно концептуален. Така нашите фенове си казват, окей, имам реален интерес към тази сграда
Искам да получа малко повече информация, защо не дори и да купя. За момента говорихме изцяло за органично съдържание без платени реклами, защото няма смисъл да гориш пари за практики, които не работят и нямайки никаква стратегия за това защо ще плащаш реално за тези реклами. Но нека преминем към реално платените реклами и lead generation. Сега ще обясня какво означава това. След определена аудитория и конкретни условия бих направил платена кампания за събиране на лидове. Това са хора, които доброволно са си оставили контакта и искат повече информация, като е много важно, че с тези хора трябва да свържем не по-късно от 30 минути след като са си оставили контакт. Това показва, че ние сме сериозна компания и държи клиента заинтересован, защото ако му се обадиш след 2 дни, първо е забравил и второ може вече да няма никакъв интерес. Толкова бързо се сменят нещата. През цялото това време, през целият този процес, буквално трябва да държиш клиента заинтересован. В тази сфера виждам грешки, които струват на бизнесите хиляди, дори десетки хиляди на месец и изпускат възможността да получат приходи по-бързо, които се равняват дори на стотици хиляди, защото самата сфера го позволява. Това е малка част от стратегия, която разработихме, която помага на собственици на бизнеси в различни сфери да се отличат от конкуренцията и да увеличат оборотите си. Но това е нещо, което ще ти разкрия малко по-напред във времето в този канал. Затова ми последвай, ако искаш да виждаш още такова съдържание. Бутона за абониране е долу под заглавието.